с еластика. Трябва да ви покажа и най-голямото. Така се антилопа. Казела. Преди всичко искам да ви попитам дали искате да направя видео какво получих за родения си ден. Аз направих такова видео, но става 20 минути. Ето тук ще сложа анкета дали искате, но това видео ще бъде разделено на 2 части, защото имам страшно много подаръци и ще стане доста дълго. Здравейте, приятели! Аз съм Димана и добре дошли отново в канала ми. Днешното видео, както сте разбрали от самото заглавие, ще бъде на тема какво си купих от Plesio. Сайта, всъщност, и вие може да поръчате нещо там. Сайта им е www.plesio.bg. Да, искам само да кажа, че това видео не рекламирам Plesio, не сме се обадили нещо такова. Просто ако искате да си купите нещо там, отивайте. И да, сайта има много свежи неща за училище и не само за училище, което също е много хубаво. Магазина се намира в София, но тъй като аз не съм от София, си ги поръчах през интернет нещата. Закъсняха с 1 седмица, дойдоха за 2 седмици, защото един от десертите, които си поръчах, го нямаше в самия магазин и трябваше да чакам и пред няколко дни ми се обадиха, всъщност аз се обадих да ги питам какво става с самата пратка и те ми отговориха, че го няма този несесер и ме попитаха дали искам да дойде с самия несесер или без несесера. Ако трябваше да кажа да дойде с несесера, трябваше да чакам още 1 седмица. А започвам училище след 1 седмица, така че нямах време и си го поръчах без несесера. И да, стига съм бъбрила, нека да започваме с видеото. И така, ето и самата пратка, тук пише Plesio. Първо ще ви покажа тетрадките, после ще ви покажа, накрая ще ви покажа рамцата. Първата тетрадка е ето тази, видя се. И ето я, тя е по 2 предмета, както вече разбрахте. И продължаваме с следващата тетрадка, всъщност това е един несесера ми. Ето го и него. Мисля, че не го виждате много добре, но ще ви покажа за каплан след малко и ще го видите по-подробно. Несесера на мен лично много ми харесва. Пише Dream на него. Ето го и отзад как изглежда. Отвътре сега ще ви покажа също. Много е хубав самия несесер, голям е, събират се много неща вътре, което също е много хубаво. И това е този несесер. Продължаваме към следващата тетрадка, която е много сладурска. Аз бях поръчала много неща за училище, химикали, моливи, но тъй като там са много скъпи, си поръчах само тези неща. Ето я и тази тетрадка. Тя е тропическа, което е много хубаво, има много сладък ананас на нея и за широки редове. Ще ви казвам от сега нататък с какви редове са. Те всички са с широки, така че няма да поточвам. Ето я и следващата тетрадка, която е на котики. Ето, тук има много котики отзад. Харесва тази тетрадка. Аз имам коте и куче, така че нямаше как да не си я купя. Продължаваме с следващата и последната тетрадка, която си закупих в Plesio. Тя е и ето тази на еднорог, много сладка. Любимите ми магически животни са еднорози, а нормалните ми са ми кучета и котки. Така че ето я. Тя отново е с широки редове. И така, сега ще ви покажа и гумите, които си закупих. Така. Ето ги и те също са на еднорози. Нямаше как. Да, на този еднорог му е паднала главата. Просто от пътуването те са разглабящи. Аз не знаех, че са разглабящи. Махат си се главите, което е много хубаво. Винаги съм искала... и опашките се махат. Винаги съм искала разглабяща се гума
И ето вече имам даже 4. Сега заедно с вас ще ги отворим. Хора, страх ме. Не знам защо. Не страх. Ето ги отблизо, много са сладки. Те са 4. Синя, жълта и зелена. Следва да ви покажа най-голямата предмет в моя Back to School Shopping, именно и раницата ми. На нея темата е тропическа, само за да я видите по-добре. Има много фламингота, ананаси, листа, много ми харесва. Направо като я видях, се влюбих в нея. За първи път си купувам от тази марка, на която има винаги ето такова триъгълниче. Много са им сладки раниците. До сега винаги раниците са ми били на слой 1. До днес ще бъде ето тази. Отпред има два джоба. Ето тук е един малък, който не е много малък. Тук имам един по-голям, който е зад него и мога да спъхам много неща, като бележника и такива да. Много трудно се разкопчава този джоб, но така мисля, че е добре. Ето, вътре е много голям този джоб. А пък имам и още един джоб, който е главния и най-големия. Той също се отваря много трудно, но пак ще ви покажа. Извинете. И да, ето го. Тук има още един джоб, който също е много хубаво. Не може да се закопчава, но това не е нищо, няма цип на него. На този джоб няма цип, но това няма кой знае колко голямо значение. И това е самата раница. Много ми харесва на мен лично. Ето я и отново. Така изглежда, тук долу също има. И през рамките също са така, и отзад са ето такива. Така, приятели, това беше всичко от мен. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако така, дайте по един палец и се абонирайте за канала ми, като кликнете ето тук. И гледайте още видеа, като кликнете ето тук. С вас ще се видим утре или други ден.